гледам часовника 9:34, по-малко от 30 минути остава до старта. Мише, какво става към този час? Влизат вече, вероятно, депутатите. Има ли изявления някакви? Към избори ли сме се устремили след вчерашния ден? Какво можеш да ни кажеш? Здравей! Добро утро, Лора. Много са сложни и все още неясни отговорите на въпросите, които ти зададе. Да, след по-малко от половин час ще продължи първото заседание на 50-тото Народно събрание. Депутатите ще направят втори опит да си изберат председател. Знаете, вчера процедурата претърпя фал старт. Номинирани бяха 4-ма, като на балотаж отидоха Петър Петров от Възраждане и Рая Назарян от ГЕРБ СДС. И двамата обаче не успяха да съберат нужните гласове. И така часовника на първото пленарно заседание на 50-тото Народно събрание спря. Залогът обаче е голям. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, още при обявяването на номинацията на Рая Назарян, обясни, че от подкрепата към нея всъщност ще зависи дали ще продължат разговорите за правителство. А вчера, след като тя не успя да бъде избрана, той беше категоричен, че въпреки, че не е събрала нужната подкрепа, ГЕРБ СДС няма да оттегли нейната номинация. Все по-сложна става и евентуалната формула за съставяне на редовно управление с първият мандат. Знаете, от БСП и Продължаваме промяната, Демократична България бяха категорични, че няма да подкрепят правителство с мандат на ГЕРБ. А вчера лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов също заяви, че неговата партия няма да застане зад управление с първия и втория мандат и призова държавният глава Румен Радев да връчи третата папка на тяхната партия. Така че на този етап изглежда много сложно как точно ще бъде съставено управление с първият мандат. Големият въпрос е да видим дали днес депутатите ще успеят все пак да намерят някакъв консенсус и да изберат пръв сред равни, за да може все пак да тръгне работата на Народното събрание, защото знаете, че то, докато няма председател, на практика работата му е блокирана, така че изключително ключов ден ще бъде днес. Ще видим какво ще решат народните представители, възможно пък и да станем свидетели на ситуацията, която беше при 48-то Народно събрание, когато, както знаете, процедурата по избор на председател продължи цели 3 дни. Нагласите са, че първо трябва да си изберем председател. Надяваме се да получим подкрепа за Рая Назарян. Това е най-важното. Хората очакват от парламента да работи, а не новоизбраните депутати просто да се разхождат костюмите по жълтите павета. Така че се надявам матурите за политиците днес с помощта на колеги различни от различни групи да получим подкрепа, за да може Рая Назарян да стане председател. Нито една от групите вчера не ви подкрепи. Нямаше подкрепа за Рая. Няма как да ви кажа повече. Нека да видим в залата. Надяваме се на подкрепа. Няма какво друго да направим. Ние сме най-голямата група. Традицията повелява ние да излъчим председател. Имаме човек с перфектни професионални качества, както над 15 години опит като адвокат, така и вече натрупан парламентарен опит, доказана консенсусна фигура, човек, който умее да намира път към другите и се надявам това да бъде оценено днес. Да, тук вече минаваме в сферата на надеждите. Много се надявам, че ще се оправдаят очакванията ми. Да бъде конструктивно и да се придвижим напред, за да можем да работим и по организация на работата на Народното събрание и в бъдеще по другите теми. Обаче, според вас ще се намери изход за председателя на Народното събрание? При добра воля. Какво означава добра воля? Вчера видяхте, че очевидно няма добра воля. Добра воля да се предложат решения, които биха приемливи за всички. До тук мога да кажа само, нека да видим какво ще се случи. И все пак при тази ситуация обсъждали ли сте вариант да предложите вие кандидатура за председател? Не. Ами към този етап наистина така изглежда. Няма подкрепа. Това е още едно проявление на политическата криза, която ГЕРБ престартираха с бутането на ротацията. Вие бихте ли си променили мнението да подкрепите единия от кандидатите поне, дори да не е този на ГЕРБ, някой от другите? Има няколко кандидатури, да кажем, на Има такъв народ. Силви Кирилов, най-възрастният депутат. Не сме обсъждали такива неща на този етап. Кажете ни какво се случва с подкрепата за правителство. Вчера и Слави Трифонов заяви, че няма да подкрепи първия и втория мандат. Какво е решението на тази криза? Аз пак връщам няколко месеца назад, когато правителство имаше. И то беше съборено именно от господин Борисов и господин Пеевски. В момента те казват, айде сега всички да поемем отговорност. Когато трябваше да се носи отговорност, те пратиха страната на изборите. За пореден път, за да докажем на всички платени партийни социолози, анализатори и политолози,
че тяхната теза е несъстоятелна. От края на тези избори всеки ден в студията се опитваха да използват всякакви определения срещу Има такъв народ. Едва ли не, че ние сме третия елемент, патерицата на ГЕРБ и ДПС. Не бе, ние не сме като Продължаваме промяната, Демократична България. Защитихме всички тези 125 000 души, които гласуваха доверие към Има такъв народ. И сега, ако има разум в 50-тия парламент и стигнем до третия мандат, Има такъв народ е готов да го получи и да предложи експертен кабинет и да отвори разговорите към всички политически партии в парламента, които не искат да тласкат държавата към избори. Тоест, искаме да носим отговорност. Добро утро, господин Ганев. Кажете ни, какво ще прави Възраждане днес с избора на... Имаме си кандидат и си го издигаме него. А с подкрепата за правителство ставате ли категорично не? Категорично. Един от вашите колеги каза, че е имал натиск за подкрепата на Рая Назарян като председател на Народното събрание. Вие знаете ли нещо по този нищо въпрос? Такова... Кой го е казал това нещо? Ваш колега в нашия сутрешен блок на Нова телевизия от вашата формация. Ами, вижте, аз лично не съм чувал, може и да има такова нещо, но аз мисля, че това ще се проличи по време на заседанието. Лично аз нищо не съм такова чувал. На вас не ви е оказван такъв натиск за подкрепа? Вижте, аз първото, което мога да ви кажа със сигурност, 100%, че аз съм човек, който няма как да се подаде на никакъв натиск. Това ви го каза много отговорно. И тук сме хора, които искаме да работим за тези, които протестират и наказаха политиците с техния вод. Аз мисля, че това е правилното. Хората трябва да бъдат непримирими. Непримирими. В името на това да си проличи истинската демокрация, не както се използва една дума, уйдурмата. Това за мен е правилно. Какво ще се случи с подкрепата за редовно правителство? Мисля, че единствено партия Величие не е казала категорично не на ГЕРБ за съставяне на редовно правителство, но нямаше и преговори. Вижте, настоявате ли за разговори с Бойко Борисов? Ами вижте, това нашия лидер го решава. Според мен правилното е лидерите да се срещнат и да си уточнят много неща. Ние сме хора, които само подкрепяме, както вчера. Ние си подкрепихме за председател на Народното събрание нашият избор, професор Илияна Матеева. Обаче парламента забуксува. Отново имаме първо заседание, втори ден се проточва, може още да се проточи. Вие нямате кандидат за председател. Може ли пък БСП да издигне или какво е решението на този казус? В тази ситуация някой трябва да постъпи държавнически. Кой? Вие, когато бяхте свидетели на първите така наречени преговори за правителство, чухте ли нещо за хората да се говори или пак се договаряха за постове? Това предупреждавахме от БСП и това продължава да се случва пред очите на всички вас. И то ще продължава да се случва. Защото някой разпределя порциите. И всичкото това минава през договорки. Ние сме чисти, те да му мислят. Кой ще постъпи държавнически, според вас? Ами, БСП няма ли да постъпи държавнически? БСП един път вече постъпи държавнически. Как ще гласувате за избор на председател? Как ще гласувате за избор на председател? Има ли кандидатура, която бихте подкрепили в момента? От тези гласували? Не, ние сме против и въздържали се на кандидатурата на Възраждане. А защо? И така, уважаеми зрители, това е всичко, което камерите и микрофоните са записали от народните представители на влизане преди броени минути в сградата на Народното събрание. Точно в 10 часа започва заседанието, на което заседание ще се направи пореден опит да се избере председател.